С лудогорски гончета, трицветни гончета и един яхтерер. Отиваме в А група. Вижте сега по какъв начин ще бъдат изведени кучетата. При мамките, които използваме зайци и прасета, ние се грижим също за тях. Не ги оставяме да бъдат изяносани. Има грижи, ваксини за животните и мисля, че всяко животно трябва да живее подобаващо. Това са френски и италиански кучета. И също има и бегал, един бегал, който е много добър и дава много добър ефект за сега. Очаква се едно ново поколение от тая порода кучета. Това е една италианска кучка, която очакваме след няколко дни да си има и бебе. Беличките са дълго аржентино. Очакваме от тях да станат свинари. Ще продължим да ги учим и тях. Тия кучета стават едри кучета и като намерят глиганът, правят много сериозен стоп на него. Не са следотърсачи, обаче ние ще ги учим с гончетата.
Тия чисто черните са италиански бараци, които очакваме от тях да стават шампиони също и те. Това е Спиноне италяно. Това са кучета за професионален лов. От пътпадък до диво прасе. Много хора ги бъркат с дратхара, обаче сами виждате, че телосложението и структурата са съвсем различна. Сега го представихме в бяло. Това е Спиноне италяно. Това е италианския брак. Това са кучета пелешари. Дават много добра работа. Зависи вие какво ще дадете за тях. Те тяхното си го дават винаги. Създават илюзията, че са тежки, големи, обаче сами виждате какво движение имат кучетата. Просто са без умора. Могат да ви напълнат душата, когато сте.